Здравейте, приятели! В този видеоурок ще ви покажа как може да постигнете многоязичен WordPress сайт чрез разширението PolyLang. За целта се нуждаете от нова инсталация на WordPress, която да конфигурирате. И това е нещо, което виждате в момента на екрана. Чисто нова инсталация на WordPress, която аз съм направил на виртуална машина, и URL-а, който виждате горе, не е реален, а е назначен само единствено за локалната ми мрежа. Това пренасочване се осъществява чрез посочване на вътрешното IP в хост файла на системата, която използвам, и указване на къстъм домейна, който не е реален. С това уточнение мисля, че може да продължим напред, като трябва да знаете, че разликите са минимални спрямо стандартна XAMPP инсталация на локален сървър. В този случай просто има малко повече възможности, тъй като на виртуалната машина съм сложил Ubuntu сървър с пълни конфигурационни настройки. Но това е нещо, което не е релевантно към текущия видеоурок, просто исках да направя едно кратко уточнение. А сега по темата. Виждате, че в тази нова инсталация вече съм инсталирал и активирал плагина PolyLang. Получил съм едно ново меню, което има три подменюта. Първото от тях е Languages, второто е Settings и третото е Lingotech. Ще ги разгледаме едно по едно, като първо кликнем на Languages. Както виждате, към настоящия момент няма никакви езици. Стандартният език на админ панела на WordPress е английски, защото това е езика, който аз съм задал по време на инсталацията. В този момент може да добавите нов език. Нека да изберем за целта това да бъде български. Избирайки български език, вие може да направите няколко допълнителни настройки, различни от тези, които са вече закодирани в плагина. Както виждате, има и флаг, който показва българското знаме. И ако всичко, което виждате, ви се струва коректно, чисто и просто трябва да кликнете на бутона Add New Language. След като това е осъществено, виждате, че има наличен език, това е български, и този език вече се води като езикът по подразбиране. Нека сега да добавим втори език и този език да бъде примерно немски. Избираме стандартния немски език. Преглеждаме настройките и ако всичко не се струва коректно, отново кликваме на Add New Language. След като сме направили това, вече имаме два езика. Български, който е стандартен, и съответно немски. Нека сега да забележим как в менюто Languages се появи ново подменю, което се казва String Translations. На него ще се спрем след малко, а сега да кликнем на подменюто Settings. Тук трябва да изберем начина, по който нашия WordPress сайт ще работи в многоязичния си вариант. URL Modifications. Както виждате, тук може да изберете по какъв начин да бъде показан езикът на съответната част от сайта. Или по-точно как езикът се визуализира в URL адреса. Стандартното нещо, което ви се препоръчва, е URL адреса по подразбиране. За да можем да използваме SEO-френдли адреси, които отговарят на правилните изисквания за многоязичност, първо трябва да направим една стъпка, която сега ще изпълня. Тя е характерна за всеки един WordPress сайт и съм я показал в предните видеоуроци за начинаещи. Отиваме в Permalinks от менюто Settings и избираме постнейм да бъде с тази структура, която виждате в момента. Кликваме Save Changes. Permalink структурата е обновена. Вече можем да се върнем на Languages Settings. Кликвайки на URL Modification Settings, вече виждаме как ще изглежда нашия SEO-friendly URL адрес в многоязичен вариант. Тази настройка по подразбиране е абсолютно достатъчна. Може да изберете, разбира се, и вариант с поддомен, който също е допустим от SEO гледна точка, но най-добрият вариант е тази. Част, в която езикът е част от URL адреса след хостнейма. Кликваме Save Change за всеки случай. От Detect Browser Language може да използвате езикът на браузъра на вашите посетители, което означава, че ако примерно браузърът е Firefox, той е настроен да бъде на български език и тази функция е активна, както е в момента.
езикът по подразбиране на сайта ще бъде български. Ако не бъде намерен такъв, ще се зареди дефолтният език, който сте задали. Можете да видите и други настройки, примерно преводи за вашите мултимедийно съдържание, което сте качили в медийната библиотека на WordPress, както и други функции. Някои от нещата в Settings пейджа на PolyLang са заключени и са достъпни само единствено за професионалната версия на PolyLang. Ние в случая работим с безплатната, която за един стандартен сайт би трябвало да бъде напълно достатъчна. Ако обаче закупите лицензен ключ за PolyLang, тук може да го добавите и така ще имате пълната функционалност на разширението. Нека сега да представя и Lingotech таба. Той ви дава възможност да свържете вашия WordPress сайт към Lingotech, което е професионална система за преводи. Имате възможност да използвате безплатен машинен превод, който да превежда до 100 000 символа. Това е идеално, ако нямате бюджет за наемане на професионален преводач. Съответно, може да използвате и професионални преводачи, като съответно това нещо вече се заплаща. Този етап е подходящ за бизнеси, които имат интерес и към професионалната версия на PolyLang, за да получат максимална функционалност. Повече няма да се спираме на него, просто иска да ви покажа какво има в този етап. Нека сега да откликнем на String Translations. Тук можете да преведете на различните езици как ще изглеждат някои от стринговете на сайта. Към текущия момент са разпознати тези стрингове и виждате за различните езици, че са останали стандартните стрингове от английски език, който беше езика по време на инсталацията на WordPress. Нека сега на български да променим умишлено на PolyLang тест. На немски ще го ставим както е на английски. На български ще напиша тест на PolyLang. На немски ще оставя стандартното английско наименование, просто за да може да се видят разликите. Останалите неща няма да ги пипам. Ще кликна на Save Changes, с което нашите промени са записани. Нека сега да видим как стоят нещата, като кликнем на Visit Site. Стандартният език е български, както виждате, и няма никакви публикации. Както знаете, по подразбиране има една публикация, която се казва Hello World. В случая обаче тя не е добавена към този език, ще го разгледаме това след малко. Но всичко останало е преведено на български, което беше и целта. Нека сега да изпишем домейна, който е на немски. И виждаме, че езикът се промени на немски. Админ панела е на немски. И стринговете, които оставихме на английски език, са запазени. Всичко останало обаче е на немски. Тук отново няма намерено съдържание, защото няма такова добавено към този език. Нека да се върнем в админ панела, който, забележите, продължава да бъде на английски език, защото това е езика, който сме избрали по време на инсталацията на WordPress. Отивайки на Posts, All Posts, ще видим този Hello World, за който ви споменах преди малко. Нека сега да кликнем на Edit и езикът, който се избира, е български. Нека да дадем Update, за да се запази. И ако се върнем на началната страница, виждаме, че Hello World е налична за български език. Само за протокола ще изпиша немската страница. И виждате, че поста на WordPress Hello World не е наличен за немската версия. За да бъде наличен на немската версия, трябва да се върнем отново на All Posts и да кликнем на този знак плюс под немското знаме, което ще създаде вариант на немски език за Hello World. Неприятното в случая тук е, че трябва или да копирате текста и да го преведете, или да го създадете наново. В случая аз ще го създам наново. Hello World 2 и ще напиша просто тест с някакво друго съдържание. Публикувайки това,
забелязваме, че URL-а е multi1.log/de за немски език Hello World 2. Това е слъга на текущия пост. Нека се върнем за малко в All Posts и виждаме, че имаме две публикации, които са с Hello World и съответно виждате тикчетата. Отметката за немски е Hello World 2, което означава, че на немския сайт ще бъде визуализиран Hello World 2, а на българския сайт ще бъде визуализиран Hello World, стандартния. Посещаваме, за да видим тези промени. На български виждаме Hello World. На немски виждаме Hello World 2. И на практика това е базовия начин за работа с Polylang. Няколко още неща, които се заслужава да бъдат казани за този плагин. Той поддържа преводи, които са отговарят на стандарта за WPML. Може би друг път съм го споменал в OptiBG, в публикацията за многоязично за WordPress, със сигурност съм го казал, че WPML е най-добрият начин за постигане на многоязичен WordPress сайт. За съжаление той е платен, но както знаете, там поне знаете за какво давате парите. Това е, приятели. Показах ви как може да постигнете лесно многоязичен WordPress сайт чрез Polylang. Ако имате някакви въпроси, не се колебайте да оставите коментар под това видео или да се свържете с мен по един от начините предоставени в страницата за контакти на OptiBG. До нови срещи, приятели!